Здравейте! Този клип аз ще ви кажа, че това ми е първи клип, който ще геймплейвам на различни игри. Няма да е само на тази, която виждате тук, но първото, което ще направя е на малко сървайвалче на нея. Да, що не? Разбира се, не съм купил. Тъж се казвам, аз съм тук, някакво получи, целяне, настройки на света, за всеки случай, и първата. Не, чакай, 1, 2, 3. Бонус съндъка няма да го включвам. Да кажем, да, що не, ари. Генерираме го, фото да се падне, да наде нещо хубаво. И всъщност, защо съм на два чимка? Компютъра ми е прекалено мощен. На GTA 5 може да геймплейвам. Ето, че не спамва в био, който от една страна трябва първо да се отбия там, а от друга и там. Да, първо и там трябва да се отбия, защото и легло ми трябва. Айде! Никога няма да ми лагне, то той се знае. Надявам се клипа ми да не спре изведнъж, понеже имам само 100 гигабайта в диска. Аз смятам да правя клипа поне 20 минути. Не съм тествал никакви клипа, с това ми е първа клип, който ми се е получавал с фраз. Не знам дали, чакайте, първо инвентарчето да отворим. Дърво. Така. Само мен да изключа скайпа, защото ще ми пречат, ако не звънят. Някъде ми падна дървото. Или съм го взел, не знам. Също се взем. Също се направим една барабичка. Така. Ето тук един меч. Така. Също става се да ставам тук и една барабичка ще ми трябва. Така. Така, бъра тук. Надявам се. Къщата ми определено ще бъде в този байон. Да. Не го видях. Вървим с 50 FPS, което всъщност е моя макс, който съм си настроил да ми е FPS. Чакайте само, ако да се почеша ухото, защото тези слушалки маха сърби. Абе, стига толкова за дърво, нищо да ставам дърводелец. Ще обра само и толкова и почвам. Защото, като гледам това биом, няма. И там на поляна. Добре, шанса да намерим село и е поне
моите късмети за сила. Аз се намеря сила поне 30% от 100. Така че да набирам такова. Съм сигурна дали тук има... има животни. Разбирам, 8 ми стига. Така. За животните ми е по-добрата цел. И овцете. Не, тук няма овце. Явно ще трябва хора за овце. Аз знам къде има. Къде се праща? Майко. Добре, отивам за овце. Там горе бяха. Ти ме праща. Това е истинската пълна версия на Fraps. Когато снимам. За му да е тъпа. За му да е тестова версия. И тестова... За тези, които не знаят какво значи тестова версия, версия, нали, версията на Fraps, там снима само по 30 секунди клипове. Всъщност мраза крава. Това не е, че никога съм го харесал. Никога не харесвам крава. Това е странна липа. Така има още 50-та. Много по-важната ми цел. Да бях цел. Къде чакна работа, бе. Настрая ги бутна долу. И май някой ще падна долу. Нали? Нали? Не, падайте. Аз ще им взема вълната и експито. Но и ще си направя легло. Ще геймплейвам на много други игри. Stranded Deep, The Forest, много игри. Просто ще ви стане яко. В смисъл, не го правя, не че нещо. В смисъл, не ми пука дали ме гледат. Правя го, за да може когато стана нещо велико стане с мен, например някаква изненада тук в World или нещо велико, което никой друг не го е срещал, да мога аз да го заснема и да го имам спомен. Не го правя не че нещо така известен нещо. Не. Да, насочвам се директно към тука, както викат май, кои бяха от София, дрекно. И бъгнати чанкове, всъщност тази да се направя на 16 чанка. FPS-а ми се намали само с 10. Никак не съм. Така. Ако тук видя река, да, видях. Шанса да намеря село е минимален и то много. Добре. Да. Всъщност, знаете какво ще правя и то е логично. Да. Не, всъщност, не ми трябва. Започвам се стрел. Първо ще изкопая. Това ще ми е мината. Да, това ще ми е мината. Но, тук първо ще пусна. Това при генерейтването на World или генерейтнал Stone, значи ако нямаше тази пещера директно надолу ще да продължи.
Не мисля да вземам, също ще взема от така кабелство, не е така по-въгълчето, да не се притеснявам от опасността да срещна пещера. Ще събера 12. Да, то. Вече ми трябва повече, да? То всъщност така. Но... Не всъщност... имам кол. Така. Оле! Така. Кепка тук. Лопата тук. Брадо тук. Така. Нямам запечка. Събера. Няма да се проверявам пълната, защото нещо мога да спре клипа. Аз не искам това да стане. Готово, сега се изпека пържолето. Едно кол. През това време, тъкво щях да кажа, отивам да си дървета и то става вечер. Добре. Нека стане вечер, няма проблем. Аз съм спа. Иха, това какво е яко там. Аз май имах няколко текста, пака мисля, че 5 или 6 бяха. Ай, лягам. И то. Не, леглото... Не, няма да го чипа. Ще трябва да го чипа. Да. Поради причината, сега ще ви обясня, че... Чай бе? Аха, добре. Че там продължава плейн с биома. Има вероятност да намеря сел. Всъщност вече вероятността, аз мисля, че 5%, защото не, просто има вода и щом има вода много, мега много малко, вероятно е да намеря. Но поне виждам крави, които трябва задължително, ама наложително е да го убия. От по-нататък Enchanting Table, да се разви поредицата от толкова, де. Не мислете за напред, защото не се знае какво може да стане. Не, определено няма сила. Добре. Къщата ми. Не знам да е. Ето тук. Мисля, че на това място в един сървър, то се е генерейтнал също такова, както в сървъра. Това място тук си бях построил. Там май къща от това кварц. Моят приятел е и тук някъде. Аз ще добре тук.
сервера се казваше Мотика Крафт. Беше малко тъпичък, защото бъгваше доста. Не мога каза, че е един от най-хубавите сервери, които съм влизал. Има и доста хубави, които съм влизал. Съчу малко тренята и така. Така. Тук ще ми кажа. Сега почвам да се превървам. Топа. Къщата ми. Малко големичка ще се направя. Не, всъщност няма. Малко ще бъде. Но хубава. И един моят приятел ще копирам от моят приятел. Съжалявам, ама... Всъщност, каквото и да направя по графиката с всичко на макс. Максимално да е всичко, да. Само да не ми е включен цял екран. И мисля, че има нужда. Къщата ви трябва поне 30... Не, чакай. Поне към 40 лога, който лесно ще се ги събера, защото ми остават още 8, а 6 е по-късно осма. Чувате сигурно един шум от микрофона. Това е компютъра ми. Прекалено много вентилатори има и цял комп е много хубав. Ма ти... От кога? Тиквичка, супер! Не забелязвам нещо. Късно ще да бъде. Да, почвам да се строя. Независимо, че има по-малко лови. 2, 3 или 4. Да, 3. Цък, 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 цък. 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 Цък, цък. Цък. Това ще е входа, тук се едно прозорче. Прозорче, като се спомена за прозорче. Супер е и там има. Цък. И често трябва да се направя, но след като построя къща. Явно ще ми трябва повече логове. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Да. 2, 3, 4, 5, 6. Чакай, това колко е тогава? Така. Така. 3. 3. Да, няма да ми стигне дървото. Какво правя? Защо 3? Колко за... Ей, тъй, и тук. 5. Не, също ще ми трябва повече и за друго нещо. Аз съм черно. Да, но аз вече го обработих. Ще ми трябва сега към 15 дърва. Да, направо 16 да станат един стак.
Къде опера слапингите? Подбрал съм най-лошото време за снимане. 1 часа. И то ще съм. Опата! Ела в полза! Така. Сега трябва да приготвя. Ето те. Така. 2 за врата. Тъй то. Всъщност сега ще видя. И тук ще сложа крафтинга. Капечката, едно честче. Честче. Че защо? Да всъщност. Так. Направих чест вместо врата. Не, аз врата мога да направя такова дърво всъщност. Така. Юпи. Сега следващата част от къщата. Така. Цък, цък. Не ми е любима игра Майнкрафт. Даже не ме е кефи много, но все пак решавам да направя поредица. Никак не знам идеята за това. И къща е готова точно на време, за да става честа и за спа. То още не мога се спа. Но като спа, ще приключвам този клип, защото стана сигурно 5 часа. Не знам колко е станало. Ляво. Пиша за и това. И след това ще е за този клип.